Писна ли ви да губите часове в повтарящи се задачи за бизнеса си? А какво ще кажете, ако ви кажа, че изкуственият интелект може да свърши всичко това вместо вас по-бързо и по-ефективно? Ето как малките бизнеси спестяват часове всяка седмица с помощта на AI. Първо, автоматизация на публикации в Instagram. Забравете за безкрайното мислене на текстове и търсене на хаштагове. AI генерира ангажиращи постове за секунди с перфектния тон и подходящи хаштагове. Просто въвеждате темата и готово. Съдържанието е готово за публикуване. Второ, автоматично записване и запазване на часове. Вместо да отговаряте на безкрайни съобщения, AI календар позволява на клиентите да избират удобен ден и час директно през уебсайта ви. Потвържденията и напомнянията се изпращат автоматично. И трето, AI чатбот, който работи денонощно. Той не просто отговаря на често задавани въпроси, а може да записва часове, да предоставя информация за цени и дори да насочва клиентите към най-подходящите услуги. С други думи, по-малко рутинни задачи, повече време за растеж на бизнеса ви. Ако искате да разберете как да направите бизнеса си по-ефективен с AI, харесайте видеото и се абонирайте за още полезни съвети.